Кой ви каза? Знаете ли къде сте? Къде? Вестник Труд. Да не решихте, че сте некъде другаде. И как, кога е този финал? Другата седмица започва живите концерти. А какво значи финалисти? Колко им още? 16. 16 човека сме концерт. Ма вие се броите за едно, нали? Не, три. Ние двамата сме 5. Аз съм. А ти си самичко? Да. Финалист? Да. Гледай, ма. И сега какво ще правите? Ще ви успея, песничка. Айде, бе. Айде, бе. Какво чакай? Без музика ли? Да. А капела? Страхотно. Айде, давайте. Те на снимките не са фаща музиката, така че... Да, така че пак да сме красиви, давайте се спокойно, да. Айде. Feel my way through the darkness, got my way beating hard. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. You tell me I'm too young to understand. Said I'm caught up in the dreams. Life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Браво! Заслужавате си да сте финалисти. Вие ще ви гледаме, ама вие от нова година абонати на Труд. Защото от тук нататък без Труд как ще я карате по сцени? Ще остане така, че да вземем да почваме да си мислиме дали сте наистина финалисти. Едни такива подозрения за абонати на Труд и на будката отивате, дайте ни Труд, защото при Труд бяхме много добре. Добре, чао!